Добър вечер! Честити и светли рождественски празници! Цял живот работя с деца. Те са буйни, те са щури, те изгарят от нетърпение да опознаят и превземат света. И това е прекрасно. Но не всички деца заспиват щастливо след поредния палък ден. Много деца искат да спортуват, да карат колело, да бягат, да ходят на училище, но не могат. Тяхното детство преминава болничните стаи, а много от тях са приковани към болничното легло за цял живот. Представям ви Мартин Желев от 73-то столично училище Владислав Граматик. Заедно с него ще споделим няколко стиха от великолепното стихотворение на Иля Велчев "Ако си дал", по което Емил Димитров създава песен, ненадмината и до днес по своята въздейственост. Ако си дал на гладния дори трохица хляб от своя хляб, ако си дал на скитника дори искрица огън от своя огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял на празно. За нас пък е огромно удоволствие и чест да ви представим Миро.